И какво става, хора? Аз съм тук си Барбеге и това е 6-ти епизод от поредицата на Clash Royale. Така, днес, както виждате, ще отворим този Super Magical Chest. Няма да правя самия chest opening, защото ми казаха, че когато го отворим всичко наведнъж имам и сега ще снимам, нали? На всеки чест по един път, нали? Да видим какво ще ми се падне и ще имам по-голям късмет. Така, първо, както е казано, картите, които искаме. Тук майнер. След това влизаме в арената. Но, V3. Но, V3. Но, V3. 5700 голд. Така, 6 мултидарки, това ми трябваше. 9 вакири. 482 комуна. Така, сега ще имам още на рерка, 9 епика. Много малък шанс за легендарна стана. 111 рер. И коя ще е легендарната? Така, един скриншот. Моля ви се, най-тиш. Електро, тук до мен е Роналдо. Или майнер. 3, 2, 1. И тя е Ice Wizard. Добре. И това става малко тъпо, но това ще е GG, my friends, и до Magical Chest.